Днес ще стъпвам задно салто. Днес ще стъпвам задно салто с Ливо. Това е Пети. Скъпи свита! О, как си паднах назад. Това беше гадно. В случай, че беше наступеш добре, сега ще имаше вярата, имаше бързината. Ниско ми е. Стъпи го с здрави крака на земята, просто трябва тяло. Ето го. Легнах просто. Първи... Не, чакай са. Трети опит подред, стъпено. Без никаква помощ. Абонирайте се. Бам, краси прецизния! Аз вече даже изчаквам. Big muffin. Ама си на такова Ау. Това ми беше малко пред. Аз си изкарах какъв. Това ми дава супер си купец. Краси стъпа задно. Браво, бе. Аз имам чувство, че скочих много високо. Беше на място обаче. Аз те избутах малко назад. Не ще да паднеш ето. Щях малко само да си изкарам къл. Аз гледах просто да не ме... Те беше топ. Тук, ама той е като... Добре, бе. Бате, за клипа се стегнах най-добре. Имаш стабилност, имаш стабилност. Няма значение. Чао.